Още едно клипче днеска. Готина работа. Намираме се село Новачево. И отиваме на едно водопадче. Ние вече даже го стигнахме. Походихме малко, хубаво е. Не е много натоварващо за ходене. Хубаво нещо, мостче има. Хоп. Ето го. Самото мостче. Ето го и водопадчето. Красота! Екстра. Днеска и мистично село, връх, Араклис и водопад. Там има някаква градичка. Чай има тука. Как ще се вижда? Ето го водопадчето. Красота, природа. Просто хора уникално. Ами, това е.